Ден като всеки друг. Отивам на работа в Абакус. Едно ми е радостно на душата, слънчево, готов съм за новото приключение. Проектите ще са много, клиентите умиращи, колежките хубави, а нормите високи. Изпълнен съм с оптимизъм като всеки млад човек. Готов съм да скоча в окопа и да градя бъдещето. Леко даже съм натъжен, задето им дойдох на работа събота и неделя. Но пък ще остана до вечера, до по-късно. Ще направя една нощна смяна, тъй, за да си напълня душата. Фирмата се разраства, нови 100 човека, нови лица, нови възможности да се напием след работа. Точно преди да вляза обаче усетих някакво силно електрическо поле. Като че ли някаква вълна премина през мен. Нещо не беше наред. Влизам в офиса и гледам. Празно. Няма я краси да ме запише в колко часа идвам. От кухнята не се чува радостно мляскане. Няма никой. Едва ли всички са се успали? Никой никога не е закъснявал за работа в тази фирма. Къде са всички? Изчезнали са. Абакус създава звезди. Защо? Защото камерите са винаги включени. Големия брат винаги ви наблюдава. Когато искате да похапнете, да се погушкате, да се порадвате или да освободите напрежението дори когато лакате. Вие ставате звезди. Камерите в Абакус не спят и волностите не се позволяват. Стане ли издънка, следва номинация за изгонване от къщата. То е ясно. Или дизайнер, или девелопър. Те и без това не са хора. Защо да не са виновни? Защо се да гледаме другите и да не търсим над на себе си? Затова хората идват, правят по едно голямо портфолио на гърба на фирмата и се заминават. Повечето решиха, че това шоу не е за тях и се тръгнаха. Други приеха шоуто, като скочиха на сцената. Dar nu vrei să mă iubești și din plâns să mă oprești. Pentru cât am suspinat, cine se duce în ea? Pentru cât mă împăceai, cine se duce în rai? Cât am plâns inimioara mea, cât am suferit în lipsa ta. Yeah.
Дют има тук нещо за теб. Ало? Здравей, Нело. Позна ли ме? Кой? Не, имате грешка. И той ли напусна? Къде изтече този персонал, бе? Те шефката, аз съм Свилен. Ти кой си? Морфей съм. Аре, бе. Те са вече тук. Кои? Пак ли нови хора назначават? Не, агентите са тук. Идват за теб. Стига, бе. Тък му цъка на един час пром тук. Изправи се и се увери сам. О, сега ли? Да, сега. Бавно. Към вратата. Леле, какво става? Какви са тия чичовци? За час прома? Или за часовника? Къв часовник. Таблицата! Съм си писал часовете последните 3-4 дни. Норматива. Да, откакто станахте шивашки цех, е строго наказуемо, когато не се изпълни нормата за месеца. Трябва да се махаш. Как? Прави каквото ти казвам. Окей. Съседната кошара е свободна. Ами ако... Върви, сега! Остани за малко. Като ти кажа, тръгваш към изхода. Наведи се колкото можеш. Тръгвай, сега! Бегай! Бегай! Към товарния асансьор! Кажи ми за него. Много проблеми си имам в него. Верно. Оф, мани, с оная тринти, едни телефони въртат по цял ден, направиха 150 ля GSM. И сега на къде? Бегай към задния изход. О, Здрасти, Нео. Не, ти си втория днеска. Не съм Нео, бе. Аз съм Свилен. Ти кой си? Аз съм архитекта. Аз създадох Абакус. Ти си в изповедалнята. А Бакус винаги ме наблюдава, нали? Да, разбира се. А какъв е това по тия екрани? Нещо грешка стана. Трябваше да си ти, ама... Притеснен ми се виждаш. И много хора напуснаха. Кадърни хора, с които се разбирах супер. Такъв е живия живот. Едни си тръгват, други идват. Важното е да вървим напред. Голяма каша обаче ще стане с проектите. Тия новите хора, докато влязат с час. Никой не се ражда научен, Нео. И ти се научи с времето. Трябва да се помага на новите. Много ми приличаш на някого ти. И мисля да си хора, че нещо се изнервих. Баниците нападнаха офиса, по цял ден търся проксита за BG Peering и ICQ, гониха ме някакви чичуци, плюс това ще ме шимнат утре вечер диспетчер нощна смяна и няма мога да се наспя. Внимавай, защото вратата се отваря само в едната посока. Излезеш ли веднъж, няма връщане. Аз ще си бегам пък каквото стане. Не сте само вие в този бизнес, бе. Трябва да сцените хората.
Какъв си, бате? Ми стигат банишките, агентите. Що ми налиташ на бой? Ти що бягаш? Нещо май ядеш междинно време, а? Ти кой си, бе? Много ми приличаш на... Аз съм Стоянел. Днеска Морфей те търси на моя телефон. Как така, защо? И защото направил пак 150 ля GSM. Ало, да? Кажи Мило. Чакай, сега ще набера. И аз защо не мога да си плати телефон? Мило? Да. Знам. Няма да се занимавам повече с Морфей и глупости. Знам, че си ми казвала 100 пъти. Знам. Представям. Стига, да. Да, ще купя, да. И хляб, да. Какво, сирене? Добре, Мило. И маруки. Добре, ще мина през пазара, къде се връщам. Добре, Мило. Айде, чао, цунки. Обичам те и аз. Остава, бате. Пускам те от сумата и време, тебе нищо ти нема. Мисъл мори, един белек не можахме да ти направим. Защото от 2 години съм в Абакус, бате. Затова свикнал съм на всякакви удари. На рестриктивна политика и баници. Ти ли ще ме стреснеш, бе? Майкъл Ниман е дошъл да ви направи състезание за дизайн на сайт. 200 лева за победителя. Не! Само това не! Не мога повече! Става човек. Добре ли си? Няма бате нещо с картата, като минах през апарата и Или малко личка с аз си майката. Добре ли си? Да, бе, малко по-добре си. Аз не знам какво става, човек. Просто паднах. Той ще се оправи. Да. Action. Поставя, бе, бат. Блъскам те тук от сумата и време, ти ни се уморяваш, нищо ти няма. Един пелек нямаш, не можехме устната да ти... Дори устната не можа да ти щупя. Господин Мана идва да ви направи конкурс за дизайн. Господин Мана е дошъл да направи дизайн за конкурс. Добре, няма така. Давай. Господин... Какъв си, бе, бате? Не ми стигат агентите, баниците. Що минали? Давай. Не. Ма ние бяхме от кадъра. Е така.
Ще ме изпратва. Чакай, кой го каза няма да се... Казвам казвам.